Вижте, ще взема филета, кошки, пържени картофи и да се мехне. И днеска прави домашна с дармайерите на майка. От овцалко. С дармата от овцалко? Само минираш ли да? Лут ли си бе, какъв си ти? Ще отзнял. Не, взема на шраки. На това че са рано сякаш. Колко ще и рано? На Питю машина имам да прави. Так. Сачи. Ще видят там се. Той беше пак му тумба. Анкин да тя без машина работи. Чункин. Орел Стефа вика първи досък стек, вика да ти да правя този машина. Сега цяло за ръка.